Здравейте на всички! В предните видеа говорихме за формите на азота, за начините на приложението им и за загубите, които може да търпим. Нека да припомним, загубите, които може да търпим от азот, могат да бъдат три вида: излитане на амонячен газ, измиване на нитратен азот и деинтрификация пак на нитратен азот. Днес е време да поговорим за инхибиторите на азота, кои са видовете, как работят, за да може да вземем по-информирани решения кога имаме нужда от тях и кога не. Нека да започнем с първия вид инхибитори, инхибиторите на уреазата. Какво представляват те? Това е инхибитор, който се свързва с активния център на ензима уреаза, имитира формата на амида и спира превръщането на карбамида в амониев азот. Както знаем, когато приложим карбамид в почвата, той не може да бъде приет, трябва да премине в амониева форма. Това се случва под въздействието на процеса хидролиза с ензима уреаза. И азота минава в амониева форма, но локално се повишава изключително много pH-то и оттам се измества равновесието между амония и амоняка, измества се повече към амонячен газ и оттам почваме да търпим загуби на излизане на амонячен газ. Затова се опитваме да инхибираме този процес, като инхибитора спира това превръщане, оставя азота в основната си форма, в амидната форма, в която той не може да търпи загуби, което ни дава прозорец, в който да инкорпорираме този тор, било то чрез обработка или да дойде дъжд, който да го инкорпорира в дълбочина, където вече, когато протече тази реакция, загуби няма. Нека да започнем с първите инхибитори на уреазата. Първият инхибитор, за който ще поговорим, е MBPT, N-бутилтиофосфорен триамид. Това е един от най-масово ползваните инхибитори. Ако може да кажем за него на две-три думи, действието му е от 7 до 14 дни. Той, както казахме и по-рано, свързва се с ензима уреаза, преди да успее карбамида да се свържи с активния му център. Представете си една ключалка, в която е счупен един ключ. По този начин, когато е счупен ключа в ключалката, няма как да вкараме друг ключ. Това се случва и с ензима уреаза. Инхибитора влиза нали, се свързва с него и през това време няма как амидния азот да бъде преработен от този ензим. Казахме действието му от 7 до 14 дни. Той е по-зависим от външната температура. При температури от 20 до 25 градуса действието на MBPT е малко по-съкратено, по-бързо се разгражда и по-бързо започва отново да си върви процеса хидролиза. Загубите, които може да намалим с приложението на инхибитор на уреазата като MBPT, могат да бъдат до 80%. Друго важно за MBPT, което може да кажем, че той при съхранение, ако тора е третиран с MBPT, при съхранение може в рамките на няколко месеца от 20 до 50% от активното вещество да бъде загубено. Другия инхибитор, за който искам да поговоря, който обикновено се комбинира с MBPT, той се казва NPPT. Той е N-пропилтиофосфорен триамид. Защо говорим за него? Защото уреазата тя не е един единствен ензим в почвата. Тя е съвкупност от ензими, произведени от различните микроорганизми или растения и затова няма как с един единствен инхибитор ние да инхибираме абсолютно всички видове уреаза. Тук е място да се включи MPPT. Той разширява спектъра на действие на MBPT, като успява да се свържи с някои уреазни ензими, с които MBPT не успява да се свържи. Положителното при MPPT също така, че не е толкова зависим от температурните влияния, нали, при по-високи температури е по-стабилен и е по-добър при складиране, няма такива загуби. Така че обикновено ги виждаме в комбинация и това прави по-широк спектър на действие дава на инхибитора и по-добро действие в разнообразни условия, в топло, в студено. Когато се комбинират двата инхибитора, може да бъдат намалени загубите до 90%. Още един инхибитор на уреазата, който не е толкова известен, за който искам да кажа няколко думи. Той е произведен в Европа, доколкото знам, е измислен. Казва се 2-MPT, 2-нитрофенил фосфорен триамид. Той е по-траен от MBPT, като казахме на MBPT действието е от 7 до 14 дни, доколкото на 2-MPT действието е от 3 до 4 седмици. Не е зависим от температурите, или поне не е до толкова, доколкото са MBPT и MPPT.
Другото, което при него е хубаво, че изследванията, по-скоро публикувани данни, показват, че при складиране, дори и в рамките на 10 месеца, загубите от инхибитора, от активното вещество са нищожни. Това е накратко за инхибиторите на уреазата. Кога имаме нужда от тях? Когато, както сме говорили в предните видеа, имаме достатъчно влага, с която да започне хидролизата, но не очакваме дъжд, който да инкорпорира тура в почвата, тогава се заслужава да използваме инхибитор. Защото тогава започва да текат загубите, когато карбамида се разложи върху повърхността на почвата, локалното pH се повиши и започва излитане на много амонячен газ. А ако това нещо се случи вътре в почвата, почвата буферира първо pH-то малко повече и отделно този амонячен газ се заклещва от самата почва, няма как, нали, да излети толкова лесно и загубите са минимални. Кога нямаме нужда от инхибитор на азота, на уреята, извинявам се, нямаме нужда, когато ще приложим този тор в почвата чрез торовнасене, или другия вариант, ако го приложим преди обработка, нали, за пролетник, тогава просто няма нужда от инхибитор на уреазата, защото когато ние вложим този тор в почвата, не очакваме да имаме такава загуба. И освен ако сме също така сигурни на нашите, примерно, житни култури или на рапица, че ще имаме едно количество дъжд, поне 10-15 литра, което да вкара достатъчно на дълбочина уреята, че да няма загуби. Другите инхибитори, за които искам да поговоря, това са инхибиторите на нитрификацията. Както сме говорили в предните видеа, когато амидният азот премине в амония в почвата, с течение на времето той почва да преминава в нитратен азот. Как се случва това? Под влиянието на бактериите, първо от род Nitrosomonas, амоняка преминава в нитритен азот и после нитритите под влиянието на род Nitrobacter преминават от нитрити в нитрати. Ние целим да блокираме първата стъпка, преминаването на амоняка в нитрити. Защо? Защото ако блокираме преминаването на нитритите в нитрати, ще акумулираме нитрити в почвата, които са токсични за нашите растения и са също така мобилни. А ние целим запазването на азота в амониева форма с тези инхибитори, защото, както сме казвали, амония той е стабилен, той се закрепва към почвено-поглъщателния комплекс и там нямаме отмиване. Доколкото нитратният азот е отрицателно зареден и се отблъсква с почвено-поглъщателния комплекс, който също е отрицателен и може да бъде отмит в почвата, в зависимост ако имаме прекалено много дъждове. Също така имаме риски от денитрификация. Как работят инхибиторите на нитрификацията? Инхибиторите на нитрификацията целят да спрат работа на бактериите от род Nitrosomonas временно, за да спрат превръщането на нитритите на амоняка в нитрити, чрез който процес тези бактерии се снабдяват с енергия. Как го правят това нещо? В самите бактерии има един ензим, амониачна монооксигеназа, който е техният инструмент да оцеляват, да си добиват енергия. Като чрез тази амониачна монооксигеназа амоняка преминава в нитритна форма. В центъра на този ензим има медни иони, като нашите инхибитори целят да се свържат с тези медни иони и да спрат работата на този ензим, за да спрат превръщането на амониачния азот в нитрити. Инхибиторите на нитрификацията са три. Да почнем с първия, нитрапирин. Той е по-скоро бактерицидно действие има, като открадва мета от активния център на амониачната монооксигеназа и по този начин обърква електронния транспорт в клетките на бактериите и те могат да загинат. Като действието му е от зависимост от температурата, при по-високи температури 4 седмици на 25 градуса, а при температури от 5 градуса може да стигне до 3 месеца. Следващия инхибитор, за който искам да кажа 2-3 думи, DMPP, мисля, че той е най-масовия, диметилпиразон фосфат. Той по-скоро има бактериостатично действие, като също се свързва с краде мет от амониачната монооксигеназа, но по-скоро забавя самия метаболизъм на бактериите, но не ги убива. Като неговото действие е по-независимо от температурата и горе-долу действието му от 6 до 8 седмици спира този процес на нитрификация. И последния инхибитор на нитрификацията, за който искам да спомена, DCD, дисиандиамид. Това е най-стария инхибитор.
не се използва масово, защото иска изключително високи концентрации, за да се използва. Изключително е зависимо от температурата, като при високи температури над 25 градуса може да има действие само 10 дни. И другото нещо, което трябва да кажем за него, той е изключително мобилен в почвата. Какво може да се получи? Амония, който казахме, че е относително стабилен, може да си остане на мястото, а в същото време DCD да бъде отмит надолу в почвата, където той няма каква работа да свърши. Затова не е предпочитан. Кога имаме нужда от инхибитор на нитрификацията? Когато вкарваме голямо количество азот, но няма да имаме такова голямо потребление. Очакваме да имаме дъждове или преовлажнена почва и се целим да задържим амониевия азот в тази си форма. Кога нямаме нужда от такива инхибитори? Когато имаме активна вегетация много силна и когато знаем, че нитратният азот много бързо ще бъде използван, по-скоро нямаме нужда от инхибитори на нитрификацията. Също така, както казах, там превръщаме амоняка в нитрити, което ще рече, че при почви с по-високо pH, където амония е по-склонен да се превърне в амоняк, имаме по-голяма нужда от инхибитор на нитрификацията. При почви с pH от 6, превръщането на амония в амоняк е по-малко и не е до толкова нужно използването на такъв инхибитор. А няма как да говорим и за инхибитори на азота, без да споменем амидаз, един от торовете, който е любим на земеделците и за който много хора твърдят, че няма загуби. Нека да видим дали е така, как работи и защо работи. Какво съдържа амидаз в себе си? Инхибитори не съдържа, но съдържа 35% амиден азот и 5% амониев сулфат. Какво се получава тук? Както казахме, амидният азот при превръщането си в амоний се повишава локално много pH-то, откъдето се получава и загубата на амоняк. Но в предното видео споменахме, че и амониевия сулфат е тура с най-кисела реакция при самото си усвояване. Какво се получава тук? Карбамида в амида се вдига pH-то, но амониевия сулфат прави един киселинен щит, който буферира pH-то около самата гранула, не му позволява да се вдигне толкова много и затова не търпим такива големи загуби от амоняк. Но нека да бъдем реалисти, проучванията, и то са проучвания на производителя, не са независими проучвания, сочат, че намалението на загубата от амидаз е 30-40% спрямо конвенционален карбамид, доколкото, както казахме по-рано, с инхибиторите на уреазата може да намалим загубите с 80 до 90%. Но според мен така или иначе трябва такъв карбамид трябва да се прилага при правилни условия. Не може да го приложим при прогноза, че няма да има дъжд 20 дни напред и да очакваме да постигнем добър резултат. Защото инхибиторите на уреазата, забравих да спомена по-рано, но казахме, всеки си има определено действие. MBPT е 7 до 14 дни, 2 MPT примерно е 3 до 4 седмици, но когато приключи действието на инхибитора, тази урея започва пак да се превръща в амониев азот и започва отново да търпи загуби, което започва вече да намалява разликата между инхибиран и неинхибиран азот. И още нещо искам да спомена. Има проучвания, в които приложението на инхибитор на нитрификацията понякога увеличава пък загубите от амонячен газ при почви с по-високо pH. Амония се задържа по-дълго в тази си форма и започва пък да преминава в амонячна форма. Така че всеки инхибитор си има място, трябва ние да знаем кога да го приложим. Затова се надявам това видео да ви е било полезно. Информацията ви е била полезна, да може да вземете по-разумни решения, защото когато знаем как работи един продукт, ние по-добре може да преценим дали имаме нужда от него или просто са пари на вятъра. Така че надявам се, че видеото ви е харесало. Ще се видим в следващото видео.